Целенасочена политика за повишаване на раждаемостта продължава да прилага община Елин Пелин. Приоритетите са свързани с подобряване и осигуряване на социалната и образователната инфраструктура, както и определени финансови стимули за родителите. Чуйте още от кмета на общината Ивайло Симеонов. Процесът за да обърнем тази демография е много сложен. Той не е свързан само с финансови инструменти. Той е с чувството, че там, където живееш, се чувстваш добре, комфортно и подсъзнателно си готов да създаваш деца, да ги отглеждаш, да ги възпитаваш и да искаш и те да живеят в същото място. Но за това нещо трябва държавна политика. Община Елин Пелин може да се гордее, да се хвали с това, че сме с положителен прираст и сме една от петте общини в цяла България, която имаме положителна демография. Ние имаме някои инструменти, които ги прилагат и в други общини, като например 5000 лева даваме за трето и всяко следващо дете по критерии за качество на живота. За първо и за второ, съответно 1000 и 2000 лева. От тази година ще увеличим тези суми. За четвърто дете ще направим 10 000 лева. Гаранцията за една община или социум или държава е когато имаш млади, интелигентни и хора с самочувствие и знаещи и можещи. Затова нашия стремеж в този мандат ще бъде основно образованието и средата, в която родителите искат да създават, отглеждат, възпитават и обучават своите деца. Другата основна съсловна група, която имаме фокус, са възрастните. Живота се променя, когато имаш образование. Когато имаш среда, в която се чувстваш удовлетворен, искаш да се развиваш, да останеш в нея.